Не лошо, бо. Как ли ще играе? Ако е с 5 отзад, ще е много зле. Но сигурно Алонсо ще го играе CM. Така предполагам. Но може и с 5 отзад. Сега ще видим. Да, CM го игра. Но и той ли ще играе 4-1-2-1-2, бе? Те всички играят вече това. Док не почне световното. И пак ще стане 4-2-3-1. Сашко се усра, но си я взе после. Гулит. Не може това да е отиграване от Гулит. Наше поне. Браво бе, Златане! Обаче
Това не мога да е центриране на Роналдиньо, но айде. Златане. Така е решил играта. Браво на Сашата. Да бе, Златан не може да направи нищо. Благодаря ти, ей, благодаря ти. Благодаря ти, Златан е некадърен с глава. Девет, хединг нищо не значи. Девет, финишинг, девет, хединг, за да ти вкарат гол в продължението. Благодаря, ей! Благодаря, ей! Благодаря! Страхотна си! Страхотна си! Естествено, аз не мога да вкарам в продълженията, ще ми вкарат, за да си гледат повтореницата и това е. Евала, ей! Страшна си! Страшна игра! Страшна логика имаш! Страшна! Злата не мога да вкара, Кюрда естествено, следващата атака, гол! И всички с тая тактика, той е сменил на 4-2-3-1 вече. Тя затова му връзва. Ево и е, страшна си. Zlatan Ibrahimovic. Well, they've gone and won the ball in the middle of the field with some high pressure play. Marcos Alonso. Good defending.
Браво, ей, браво! Мерси, ей, благодаря ти! Вържил Ван Дайк прави шпагат, обаче той е някакъв невидим шпагат. Невидим! Невидим шпагат на Вържил Ван Дайк! Невидим шпагат! Това е EA Glitch 19. Благодаря ти, EA! Благодаря ти за глича! Няма проблем! Няма и това ще го преглътна! Не се притеснявай! Не се притеснявай! Ясна си ми! Ти си една скапана гличева игра! За мен е едно, за него е друго! Вържил Ван Дайк, Team of the Year, не може да направи такъв шпагат! Не може! Не може, обаче явно при мене нещата са различни. Нещата са различни. И той излиза сам срещу вратаря. Как така се получава, не се знае, но срещу мене е така. За мене е така. Когато е срещу мене е така. Когато е срещу другите е по друг начин. Златан Ибрахимович в два от случаите сам не мога да оцели вратата, естествено. Защо Златан Ибрахимович да оцели вратата? Златан Ибрахимович кой е? Кой е? Защо съм го купил аз милиони нещо? Милиони 400 хиляди почти. За да изпуска? За да изпуска? За да изпуска оттам. Той е Златан Ибрахимович. Не е нищо особено. Това, че е в отбора на сезона, нищо не значи. Вържил Ван Дайк в отбора на годината. Какво да прави Вържил Ван Дайк да хване топката? Защо да направиш шпагат към топката? Неговия шпагат е някъде във въздуха. И нищо не мога да прави. Така се прави Маркос Алонсо насякъде. Маркос Алонсо насякъде. Ето пак Вържил Ван Дайк, топката му минава между краката и ми излизат в голова ситуация. Как така го гличнахте Вържил Ван Дайк второто полувреме, бе? Как го гличнахте, бе? EA Glitch 19, това сте вие. EA Scripty Glitch, Scripty Glitch, Scripty Glitch, всяка една божа игра, всяка една божа игра, бе. Scripty Glitch, Scripty Glitch, Scripty и глич, скрипт и глич, скрипт и глич. Писта ми бе, писта ми бе. Всеки път едно и също бе. Всеки път едно и също бе. Скрипт и глич бе. Второто полувреме моите се излезли и правят нещо неадекватно. Няма пасове, няма нищо. Ето, това е неадекватен пас. На къде е тоя пас бе? За къде е? За кумшията ли е? На другия стадион. Майка ти стара. Его, това е пас. Аз подавам в наказателното поле, то подава извън наказателното. Това е глич 19. Насочваш посока на паса и тя решава. Не, няма да е натам. Няма да е натам. Няма да е натам. Глич 19 така е решил. Това е играч 97 пас. Силва. И не мога да даде пас той. А Лейтън Бейнс не победим, понеже е Лейтън Бейнс за него. И си я гласа на левия крак и да я бия в дъгъла. Няма, той я бие с десния в средата. Така е, и е решила кой ще бие този матч. Решила е. Решила, подари му двата гола и сега няма моите какво да направят. Това е EA Script 19. Script 19. Script 19. Script 19. Script 19. Това е. Ето. Аутотакъл на Давид Луис, няма проблем. Неговици правят аутотакълчетата и няма проблем. Моите Вържил Ван Дайк, той е слаб, той е слаб. Той не може да играе футбол.
Ajde be Kilian. Kick off Lichica. Едно, а и негови едно, добре. Я той квиз ме не е пръв. Една само, Дел Пиеро. Това се беше към Руд Гулит, който се включваше абсолютно необезпокояван. Абсолютно необезпокояван. Скрипта реши. Браво бе! Благодаря ти, Обамеянг. Благодаря ти, Пьер Емерик Обамеянг. Kick off glitch 19. Благодаря ти, ей. Благодаря ти. Какво по-добро от това да ти вкарат kick off glitch?
по-хубаво чувство от това да ти вкарат кик-оф глич няма. Бъчил си се, старал си се, идва второто продълженица, айде. Твоите стават неадекватни защитници, неговите са богове. Карваха обикновен, Рамос обикновен са богове, но Team of the Year виждат цял матч ме проваля. Team of the Year Virgil van Dijk. Его Рамос пак си я взе първата топка. Дай му жълт, айде. Ай, аз на дуспи винаги падам. Казах ли? И спасихме по някакъв късмет. Бие в ъгъла, то бие в средата. Еми няма как да стане. Някакъв невероятен късмет. Естествено. Браво бе, Петър Шмайхел бе! Браво бе, Петър Шмайхел бе! Това е някакъв невероятен късмет. 4 дуспи изпускам и... т.е. 3 изпускам и хващам 4. 4 дуспи му хващам една след друга. Още ми тупти сърцето. Още ми тупти сърцето. Много хубав гол на Златан. После изпуснат два уникални пропуска. Уникални. Па, брутални пропуска. Сега ще видим дали ще ги едат. Не, няма да ги едат. Право дават след втория пропуск, направо атаката. Кюрда как вкарва. Тук не се знае как, какво направи Вържил Ван Дайк, но го остави сам CEO. И трябваше да чакаме до 91-та минута, за да вкараме изравнителния гол. Бернардо Силва към Мбапе. Той не се поколеба да изравни. Тук след като ме беше осрало, Обама Янг запази хладнокръвие.
Jest testom kick-offa. Evo, griži jej. Znaju me. Zvršen, pogledo. Dobre, če si majhel spasi toliko novo gospi. От 5 дуспи 3 изпуснах. Късмета беше на моя страна сега. Спирам за днеска, 9 на 1, петък 10 мача рядко игра. Така, това е за сега. Успех на всички. 10 на 1 е добре. Успех.